сам професор Симеон Венков да каже какво предстои да чуем най-вече, но и да видим. Здравейте. Първо искам да кажа моята биография, ама много кратко. Роден съм 43-та година, тази година навършвам 75 години. И тук има покани, който иска на 21 ноември викама на честването Съюза на композиторите. 10 годишен започвам да свира акордеон, след това влизам в Музикалната академия с контрабас, след това ставам преподавател в Музикалната академия, 43 години преподавам контрабас и основах и в класа по бас-гитара. Същевременно почнах да композирам, правих музики, песни, аранжименти, имах няколко различни групи. Jazz Trio плюс Хикс е най-силната група с един прекрасен музикант Юлиан Ненушев. И от няколко години съм пенсионер. Когато бях в Музикалната академия, ме удостоиха със званието доцент, после и професор. Ме удостоиха. Сега остана професор в академията, а пък пред вас е пенсионера Мони Венков. Това, което ще ви представя, това е Валери Петров, Меката есен. Но аз преди това бих искал да ви прочета две стихотворения и две есета малки на моята дъщеря, които ще ви въведат в самата поезия на Валери Петров. Но преди това искам споделя, нали е представен поезия. Аз живот съм си написал две стихотворения. Едното, когато влезе двора на Вазов, просто ми изкочи, просто се създаде това стихотворение в главата ми, вечерта го написах. И второто преди една година го написах. Затова си позволя да ви ги прочета и да разкажа случката как е станало второто, защото смятам, че ви е интересно. Двора на Вазов. Отбивам по пътя, отново тук спирам, на святото място съм в плен. Полека на пръсти пристъпям по кълдъръма на двора зелен. Вароса на къщата Вазова свети, ухая в двора на цветя и чимшир. Как да отмина думът и поете, люлка на спомени, потопени в мир. Сърцето на България не е ли в Сопот, на Балкана в пазвите с любов приютен, нощен приглушено звучи конски тропот и още спомня на камбаната тежкия звън приглушен. Другото стихотворение се роди във връзка с едно шторче. Дъщеря ми беше болна, отидах при нея, където живее. И тя каза, бе, татко, не мога да спя, едно шторче ми щури вече 3 дена. И аз викам, няма да го убиваш, ще го занесеш в кухнята да щури, да не го убиваш, защото ако го изнесеш навънка, то ще умре от студ. И дъщеря ми, въз основа на това, мислила цяла нощ, вижте какво прекрасно нещо е написала. Мисли за любовта. Дилемата дали да изгониш навън с кълесът, който вече трета нощ тури, пее, има ли такъв глагол или скърца, или да продължиш да го търпиш и то с любов, защото татко ти е казал, че ако го изпъдиш, ще умре на този стук вън. Всяка поучителна дума, която баща ми е отправил към мен и до днес много често ме кара да се чувствам като нова малко русоляво момиченце, любопитно и постоянно откриващо света през нови призми, което бях преди 20 години. Толкова добре си спомням. Няма нищо по-сладко и прекрасно от това да се почувстваш толкова малък и невинен отново. Нищо не знаеш, всичко откриваш, може би за това често търсим партньорите си, родител, чието обятие да се сгушим и светът да спре. Тази връзка обаче съществува единствено между родител и дете и с кой ли предишен живот и делата си в него съм заслужила родители като майка си и баща си, вечно преоткриващи живота, неотменно стремящи се към доброто, смели, мъдри хора, които ме отглеждат все още като мъничка роза на пустинна планета. Трябва да съм била много добър човек, за да съм заслужила това, мисля си. А ако не съм била, тяхната любов ме тласка към тази висша духовна цел, благодарна съм. Душата ми е благодарна за всяка мъдра дума, за всяко премъдро мълчание, за всяка прегръдка и за всеки малък жест. За палачинковата торта на майка си, за уроците по пиано на баща си и за изречението на скакалеца и аксиомата, че земята се върти.
прочитайки това, да ви кажа, плаках цял ден от умиление. И на другата нощ пана у мен се роди едно стихотворение, което ще ви прочита. На Яна и Щурчето. Едно щурче в стаята ми свири и ден и нощ. Не мога да заспя. Щурчето май любимата си дири, но вече сме навлезли в есента. Намерих го в завесата се скрило, но там си щурише то песента. Самотно, влюбено и толкова смило, че приотих го своята ръка. Прокуди ли го вън на двора, не ще да оцелее то. Любимата си там не ще намери, а само студ сред жълтите листа до бора. Щурчето търси любовта в моята стая, урок получи моето сърце. Разбрах, ах, колко малко зная за любовта на твоите ръце и за любовта между две сърца. И сега пристъпваме към Валери Петров. Този филм беше представен не в пълния му вид в Перото преди една година. И дъщеря ми написа едно есе, което го пуснах в интернет и е толкова хубаво, че не мога да се сдържа да не ви го прочета. Може би хареса ви и първото есе, което е написала. В навечерието на 98-я рожден ден на Валери Петров ще пристъпим отново на прага на неговото творчество, за да се докоснем до частица от света, видян през неговите очи и през неговото сърце. Валери е един необикновен човек. За него не може да се пише в минало време. Той пребива в сега. Името му пребъдва, думите му пребъдват. Но не това го прави толкова специален за литературното наследство в България, а тъкмо обратното. Валери Петров е творец, който търси и намира красотата именно в най-обикновените неща. Неговата проницателност не е обърната към събития, които бележат драматичност, често вълнуващи българската душа. Напротив, Валери те подхваща нежно, завърта погледът ни усетно към чашата на масата, към стария телефон, към малкото снежно колело по запотения прозорец. Той те обръща към всички онези малки неща, които за бързания си живот подминаваме. Не виждаш, Валери те кара за миг да се почувстваш ослепял и така финно сякаш разтваря клепачите ти, за да прогледнеш и да съзреш. Всеки мъничък предмет, който те заобикаля, всяко мъничко чувство, което се е свило на кълбо в теб и чака да му обърнеш внимание, всяка частица вдъхновение, което благоговее пред един забързан и вечно заед теб и чака да я разгърнеш. Валери разтваря света за теб дори в няколко реда за един единствен есенен лист. Има ли друг, който по-добре умее да борави с простотата на битовизма и така красиво да я завихря, сякаш гали с перо душата и нежно вади от нея всеки спомен, тон по тон, нюанс по нюанс, сякаш това е една мелодия. Вие дойдохте с нас да се откъснем за миг от чумотевицата на града и да се потопим в неговия свят, незабравен, настоящ и присъщащ. А след като пристъпим прага на тръгване, може би да погледнем този свят по един различен начин и да чуем красотата на детската глъч, да я чуем скърцането на трамваите по релсите, да я видим в дърветата, в уличните плочи и в нас самите, да осъзнаем, че красотата прибивава в самите нас и да се превърнем в едни от онези хвърчащи хора и поети, доколкото може. И понеже тя казва, че това е една песен, която той прави, вижте, едно, ще започнем с едно негово стихотворение, кратко и прекрасно, след дъжда. Една девойка през града върви уверена за смяна, а облаците след дъжда летят над нея като пяна. Тя има среща, може би, или от изпит тежък се завръща, или във своите мечти едно видение прегръща. Усмихнат мокър от дъжда след нея гледам аз, унесен, и струва ми се през града върви самата моя малка песен. И тук искам да връзка пак с текста на... Радостния сняг, радостния снежен пух вън покриваше балкона, но в този миг дочух звън и дигнах телефона.
Ало, някой изкрещя. Ти ли си Катино мръсна? И веднага след това връзката ми се прекъсна. Надробиха ме така, а пък не. Не се обиждах със слушалката в ръка. Пътя си изминах, виждах, никого не съм убил, никого не съм излъгал, никого не съм следил с нож в ръка зад някой ъгъл. Кой ще бъде? Няма кой. Сбъркал ме е с друг човека. А навън снежинките полека пак се стелеха полека и аз сред тях чувствах се далеч от злото и от топлият ми дъх стапаше се по стъклото малко нежно колело. А сега да. Дявол взел го, колко е прекрасно да си с чиста съвест. Това е финала. Нещо да правя, извинявайте. И сега, преди 4 години с Велич Ушев направихме текста. Записа го на един дъх. В меката есен, това е цялата поема, която е 2000 реда в стихове. И той като го направи, ние поправихме някои грешки, имаше много малко, може би 10 грешки за четен един час. Той почна да чете и всичко го прочете, го каза после на Исус. Цялата поема знаеше на Исус и прекрасно я рецитира. Съвсем малки поправки има тук там. След това аз поставих музиката и се получи поетично-музикален рецитал аудио. И понеже в перото ме поканиха да представям тези рецитали, малко е трудно да поставиш само звук и без картина. И след голям труд и с помощта и на Светлио направихме много неща, след това и други помогнаха, за да направим този прекрасен филм. От 6000 снимки съм избрал някъде около 200-300, които сме сложили във филма. Така че това е цял екип, който е помогнал. Светлио, Величо Ушев, хората, които са го записвали и други, които ми помогнаха в музиката да я филирам, за да може да бъде точно да се чувства това, което е чувствал и Валери Петров. Настроението на самия епизод. Така че ви представям в Меката есен. Тук има много други дискове и на Димче Дебелянов, и на Валери Петров, аудио и видео. Вие ще видите, ако нещо имате, може да си изберете. А сега ви желая приятно гледане и слушане. И е, че в Софийската ни къща семейството отново се завръща след лятото край Варненския бряг. Лозата дива стигнала е чак до горното балконче. На перваза намерил шепа пръст в разбита ваза, разцъпнал е от вятъра посят един неканен и безимен цвят. И къщата изглежда някак нова, макар че всичко в нея е такова, каквото и преди си е било, но своето познато колело завърта пак животът неуморен и куфарът е още неразтворен, а вече дъщерята припка вън и на гласа и веселият звън приканват целият квартал да види кутийката из охлюви и миди. Жената долу почва да реди и кабинетът, както и преди, с писалището старо ме приема. И тъй започва новата поема в полъх лек на есен и печал
до телефона седмици мълчал. Пред прашната машинка, за която съзрявал е в мене цяло лято. Какво ти лято, цял живот? То стих. След обедът е нежен, мек и тих. За мача закъснели тичат двама. Деца на плочника чертаят дама и ето, че разплаква се едно. Аз гледам ги и мисля си, дано заплахите надвиснали зловещо. Над всяко същество и всяко нещо лъчът на слънцето да озари. В името на детските игри спокойствие земята ни да има. Наместо пепелта на Хирошима над нас да бъде ясно син простор и на хлапето в радостният взор да свети цял в розово всемирът, тъй както пръстчетата му прозират, когато гледа слънцето през тях. Той е точно тъй, но чувствам страх, че с тези стихове не ще излеза от правилната, но позната теза, която сгрява само. Знам го аз, когато всичко казваме за нас. А казваме ли всичко? По стъклата почукваме бризичката позната. Ей, как си? Пита тя. Добре, мерси. Добре си казва, само че не си. Как-то и не съм. Но тя се подиграва. Кажи, какво напомням ти тогава? Ами сега, като не зная как да отрека, че с този бял клонак и с тези сиви пръстени по нея, ми спомня препарирана трахея. Хе, казва тя, видя ли, че познах? Когато беше лекар млад и плах, приличах ти на стих в сребро и злато. Как тъй ще си добре сега, когато изписал си с стихове цял том, а гледаш ме с око на анатом? Не дей да лъжеш, а признай си всичко. Признавам си, не съм добре, бризичко. Не съм добре. Съвсем не съм добре. Но лесно ли е да се разбере това, което става в човека? Витоша пълзи мъглица лека и носи тънък чар необясним. Отвънка иде миризма на дим. Деца горят купчинките от шума. Студеничко е, есен с друга дума. А аз седя си в своя кабинет с книги и списания навред. Изкуството на този свят събрали и гледам, и мисля си, едва ли ще смогна да попия всичко в тях. И смея се, но без да ме е смях. Защото и алчно трупам ги, когато от цялото това книжовно злато загребал съм до днес тъй малка част. Какво да се направи, братко, страст? И виждам аз как моята библиотека расте, расте, обграждаме полека, притискаме и някой Божи ден, аз знам, ще ме намерят задушен от прашни книги. Телефонът, само катурнат от умиращото рамо, ще съобщава с далечен глас, че нови книги са дошли, но аз ще се усмихвам мълчаливо вече от книги и книжарници далече. Шегата на страна.
В труд и пот човекът се създава цял живот, чете. Запомня думи, факти, дати, общува с мислители брадати, по-умен става браво. И едва е казал браво, тръгва след това в обратен път. Изтрити сякаш с гума, изчезва този факт, онази дума, неща, с които своя мозък той изграждал е от мозъци безброй, изчезват и изчезва той самият. Вълните на века ще го измият, като оставен върху плажа знак. Но не, остава нещичко все пак. Тос лист не е от пясък като плажа, и аз на него искам да разкажа. Но точно както си го чувствам аз за себе си, за времето, за нас. Та ние сме част от общото ни време. Защо тогава още тъй се време в онуй, което чуждо е уви за тебе? И каквото щеш прави, пак чуждо ще остане. Само дето ума си похабяваш и сърцето. Сърцето и ума. Начала двете, ако се сплитат нашите стихове. Аз спомням си в мъмтежа на девети. Вървяхме в строй под флагове развети след митинга с речи и ура в алеята край нашата гора. И както марширувахме по нея, един див кестен, свеж като идея, пред мен се пукна. Взех го в ръка, той бе великолепен и така, но щом го тръкнах малко с ръкава, доби от той лъскавина такава, като че ли полиран беше с лак, но с малко пъстро петънце все пак. И както радвах се на този кестен, от нейде шлагер долетя известен, с мотив печален, с тъжнички слова, и сам не знам как случи се това, но спрях се и полъган от мотива, усетих как мечтата ми отива към някакъв сънуван само град и вдъхвах неговия аромат от кейове сълзи и дим нагари. В този миг запяха моите другари, далече там, към края на леса. Дали са ме видели, май не са. Догоних и промъкнах се в строя и страшно виноват за тази своя постъпка непростима, почнах пак да пея силно и да удрам крак. Как казах там, постъпка непростима. Та няма ли у всеки го да има сред радостта и петънце тъга? Ще има, отговаряме сега, ще има, да, но от известен ъгъл. О, знам го, знам. В това не съм се лъгал. За този същия ъгъл аз дочул в дъжда над чатка нощният патрул. Придръпнах я към себе си и ние прегърнахме се той да ни открие изписаната с тебешир стена и нейната девича топлина разтупкана под мократа и дрешка и моето неопитност младежка се смесиха с фашистския терор, с явките на Бонс, с оня спор за Хераклит и Дарвин и с оня звук чаткаш от подковите на коне. Минаваш! Минал. С лозунга зад нас, чиято вера в утренния час сред бедните ни къщи щеше да засвети за скъпите ни хорица с каскети. И ето, че с трептяща чистота докоснаха се нашите уста
до таз дъждовна нощ с всички сили привличането си взаимно крили. Целувка първа помните до днес и няма да те смеся с унес, които после пръснах в безреда. Към твоя ъгъл споменът ми гледа, когато стане дума за любов. Сега на него има надпис нов с големи букви Надка Памукчийска. Да, ти да остарееш не поиска, остана си до края млада ти, край ъгъла на нашите мечти, преди снегът да падне по косите, жандармерийски шмайзер по косите и те превърна в уличка добра с най-много 20 номера, като живота твой, тъй също кратка. Децата я наричат просто Надка. И щом по нея ми се случи път, аз чувам ги как весело крещят. На Надка да отидем да играем, на Надка дават колела под наем. И пак на Надка гледам младеща, повтаря все известните неща. Той все така да си върви решава, а все остава и се утешава, че щом като е още няма там, то значи шансът става по-голям. И прав е, иде тя по тротуара, той сял сияещ, дълго и се кара, тя дава обяснение безброй и вижте го, капитулира той и тръгват си. О, влюбени, вървете по уличката с цъфнали дървета, наречена на името на таз, която даде своето на вас. Остава празен ъгълът, едничък, аз чакам под табелката самичък, дошъл изтез отдавнашни места, насреща безнадежна сладостта. Вчера с дъщерята пътувахме с кола посред нивята. Валеше. И тя каза изведнъж, че правят не чистачките за дъжд. Чистачките за дъжд. О, дъжде моя, наистина те правят не. И той е размахващ се посред пороя гъст, категоричен, безнадежден пръст. Те всъщност адресират към баща ти. Не, казват му, годините крилати на дарбата не ще се върнат. Не, той моли ги, за мъничко поне. Не, казват те, за малко, мили Боже. Но те повтарят своето не, не може. Тогава той почва книги да чете, но още повече му пречат те да види този свят с очите свежи на младостта и с тях да забележи чистачките за дъжд как правят не. Ела, ела на моите колене, дъждът е спрял, стъклото се изчисти, край калниците велосипедисти звънят по пътя, слънцето изгря и тайничко от своята дъщеря бащата бързо с клепките си мига, но тяхното не, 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 не стига таз глупава сълза да заличи в замътените негови очи.
защо си тук прокрадна тъжен спомен? Връха на кабинета многотомен, от вандолита тънък, остър звън. Жън прави нещо и след малко. Жън и подир миг пак жън. И нещо пука далече не иде, пък сякаш тука тъй тихо е. Какво е пък това? Машината за рязане дърва дошла е вече. Иде нова зима и в този звън тъй остра болка има, като че ли от своя кабинет непредпазлив издал съм се напред и на триона правдата горчива безжалостно в сърцето ми се впива. Какво да се направи 100 на 100? И в гората първото листо възкликва радостно: «Хе, вижте мене! Погледайте цветът ми как червен е за разлика от вашия!» И в миг безброй листа надават весел вик: «И моят е червен! И моя, моя!» И тъй шумят, че не дочуват воя на вихъра. Но ето, че след ден лесът е цял кърминено червен и никое листо не си признава, че страх го сгърчва и го изсушава, докато глас изписка: «Падам, ей!» И чуе се как вихъра злодей с пръсти в устата остро свири, понесъл ги над къщи и баири. Веднъж в снежната алея видях следи. Той беше минал с нея. Аз тръгнах по следите и узнах какво се бе развило между тях. Как тук над нея той бе тръснал клон, как там се бе изулатя шушона, за да изтърси влезлия и сняг. И как я бе придържал той, и как, използвайки таз полуизмама, стояли бяха дълго време двама трептящи от любов, един до друг, в гората без движение и звук, освен почукването на калвача. И продължавах се тях да крача, представих си аз нежната игра на двамата в снежната гора. И виждах как на дългата и клепка звездата на една снежинка трепка, и как разтапя топлият и дъх скърже се върху мекичкият мъх на шала му. А той не е крутувал, а той, разбира се, е целувал мошенника с мошенник вижготи. Вървях и се ядосвах аз почти, и още с тази ревност в гърдите в миг гледам. Отделиха се следите и без да спрат на първия завой тя тръгна вляво, а във дясно той. Какво бе станало? Нима раздяла? Озадачен с тертичината бяла, сърце в джубовете си аз стоях и изведнъж засмях се с тъжен смях. Наистина те бяха тук вървели на тази алея в белите тунели, но не в прегръдка, както мислех аз, а по-отделно, с разлика от час. И не любовна двойка бяха, значи, а двойка най-случайни минувачи, един за друг не знаещи дори. Как тъжни са те с Букови гори.
Ала нощта не винаги е лека и ще се върне някой ден човека с оно и горчиво чувство за вина, от смесване вина горчивина, което след голяите остава. Какво ще стане с близките тогава? Тъй както в красословична игра художник Репин, бог в Египет Ра. Съдбите водоравни и отвесни са сплетени в такива връзки тесни, че тук на место Ра. Щом сложиш Ре, там радостта в ревност ще замре. И тук увиш запряла твоята грешка, ужасна галиматия човешка, със сълзи, адвокати и писма. А собственото щастие нима, щом то е чуждо щастие платено, е щастие, ако е подплатено, със страхове и гузности, ако, прилича на обръщано сако, с джобчето отдясно, то тогава какво от него собствено остава, освен две-три примамливи лъжи? Нима това е щастие, кажи. Да, щастие, упорстваш ти, при все, че щом рече го и нещо те пресече. Дали не си като търговец лош, менейки за жълтица своя грош? Обратно, той ме спир, не обратно, точно тъй. Това блестене златно на чуждите коси, дали пък то не е оксиженирано злато? И таз до твоето рамо къдра сива, дали не е от него по-красива? Защото е сивяла редом с теб, в миналото, в оня свят свире. Недея ти подхвърля слаб и груби, такъв сив грош се много лесно губи, а щом го ти изгубиш, друже мой, ще видиш колко ценен бил е той. Светкавична ще зине пукнатина през таята, през жълтата картина, през оня стол, през този детски блок, с нарисуван някакъв мишок, през навици, другари, снимки, книги. Къде са твоите близки? Оби книги, да бъдете ви и тримата пред тос, изправил се пред трима ви въпрос. Но без да викаш, двете ето влизат. Ти трябва да решиш дали капризът на малката да бъде позволен. Не, казваш ти, седнете тук до мен. И ето ви сега събрани трима. Жън, жън, звънти трионът, иде зима. И нека иде, щом сте тук, щом отново става топъл твоят дом. Изпомнил трика стар на журналиста, ти в старата машинка турнал листа, следиш зад него своята жена и подозрителната тишина разсейваш, тракайки с интервала. А бримка се е нещо изтървала в чорапа й. Тя хваща я сега и в този час на радост и тъга. Дочуваш ти как кукичката тънка, с мрежицата в купичката звънка, и с този звън по дяволите в миг лети журналистическият трик, и нежността съгрява ти гърдите, и ти си спомнеш как възнаградите жената с този кичур посивял за малкото, което си й дал. Ако не беше тя, чии ти скути би крил страха през течките минути, с кого би ти споделял своя смях, когато вече справил си се с тях? Онези жени, които пожелати са си жени, а тази е жена ти. Човекът, който цял, от край до край, с доброто и с лошото те знае.
към нов живот. Та смисъл е блестяща, но нов живот със стар живот се плаща. Изгорил мостовете назад, ти страшно весел и ужасно млад. Ще тръгнеш, променил се из основи, към нови чувства и към устни нови. Но чакай, ей, защо се спираш там? Защо въртиш се в стаята си сам? Защо ти скачат раменете жалки пред гардероба с празни закачалки, до който ти доведе твоят грях? Ах, що направи, що направи? Ах, спокойно. Той е само перспектива, посочваща ти на къде отива поетият от теб човече път. В гардероба роклите висят, уплашването беше мимолетно и ти, успокоил се съответно, оглеждаш се щастлив около връст и в миг забравяш да потракваш с пръст по своя интервал и в тишината разсеяно поглеждате жената и също спира своята игла и кимва ти. Дали би тя могла да обясни каква причина има за кимването и кому ли кима? На тебе ли? На себе си? Или на миналите дни, добри и зли? Или на те, с които там ви чакат, до оня ръб, от който почва мракът? На той, че сте познати от деца, че цъкали са вашите сърца едно до друго в леки дни и в мъчни, подобно на часовниците ръчни, които ви на шкафчета до вас дочувате да цъкат в нощен час. Наистина, кому жена ти кима с усмивчицата си неуловима? Но ти улавяш я и виждаш ти, че нейната усмивчица трепти към дъщерята, седнала зад тебе. Дъщерята. Вчера беше бебе, а вече е девойче. Накъде животът пъстър ще я отведе? На времето, когато беше малка, засмях и наредихме прощапалка с молив, термометър, чук, цветя. Но моята лула измъкна тя. А как да се тълкува таз постъпка? Ти мъничка, ти нежна наша пъпка, какъв урок ми даде ти тогас, понези дни, когато исках аз да бъда се с нещо непривичен, поет от просто смъртните различен и първи път с количка тръгнал вън, в онази пролет, нежна като сън, почувствах сред безброй бащи с колички, как мъдро е да бъдеш като всички. Но бързо ти израсна и сега, припомняме си с мъничко тъга, за случките, които ние двама пропуснахме, не оценихме с мама. За оня ден, например, в който ти в службата веднъж ме навести и стана тъй, че чурих се какво да направя с тази локвичка на пода сред моя толкова важен кабинет. А твоите въпросчета вещеят, желаеше за всичко да узнаят. А котките бе, татко, колко траят? А колко траят котките, не знам. Но много нещо съм готово да дам, да трая дълго възрастта ти сладке, от всички наши възрасти най-кратке. Но ти това не ще го разбереш, с темпове рекордни ти растеш и гордо си, че ставаш по-голяма. Не искаш да ти викат малка, ням. И може би си права, знам ли аз. По телефона вече всеки час обаждат ми се гласове момчешки, които вечно се оказват грешки. И после твоя вече женствен смях, и после твоя вечен бащин страх.
Детенце наше скъпо ненагледно, детенце наше първо и последно, нима си ти покълнало от нас? Цъфтежа ти, когато гледам аз, не мога истински да проуме. Таз мъничка женичка, как аз нея създал съм я? Не е ли чудно на от мен мъжа да се роди жена? И аз те гледам нежно наше цвет и гледам майка ти. То смикнат двете добри лица с израз мек и чист. В слънчев сноп кръжи прахът златист и всеки лъч от него сякаш има пълнеш от нежност невъобразима и не прашинки сякаш са това, а мои неизказани слова, кръжещи без лъжи и без измами, на теб жена, която си жена ми. Аз съм, а брегът си ти. Голямото сравнение прости, но точно тъй е. Неспокоен вечно аз гледам все в пространството далечно, към липсващи на картите места, то в прилив, то в отлив на страста, а ти мой бряг си все една и съща, и моят бяг към тебе пак се връща и заливът ти ме приема пак. Безветрен, всепрощаващ, тих и благ. Прости ми ти сравнението смешно, прости ми ти вълнението грешно, прости ми недомлъвки и лъжи, на теб тежи, но и на мен тежи, и ти го знаеш, както аз го зная, че заедно ще бъдем с теб до края, понеже твърде мъчно се делят на този свят морет и брегът. Такова нещо бих желал да кажа, а вън се стели шума по паважа. И своето семейство гледам аз, и няма интервал помежду нас, и чувствам как от кошера в мене, излитната с радостно бръмчене, на обичта ми златната пчела кръжи, кръжи над двете им чела. И се оплита в мрежицата тънка, с която кукичката още та звънка, улавяйки отново снежен глас, изпуснатата бримка между нас. Джъм-джъм. Жън-жън, отново в агитка по стария си навик аз избих, а уж разправях в интимен стих. Но що от той? Погледай как страната разцъпва се за радост непозната, която предугаждаме едва. За ден като пътувахме насам, аз прекосих те мъничка родино и твоето спокойно мъдро вино. Опиме стопъл есенен кипеш. О, колко ти се радвам, че растеш с жлътналите се отсреща сливи, с къщите червени и щастливи, с тракторите, с белия комин, с фермите, с язовира син, в който плува облачето бяло. Сърцето ми изпълнено е цяло с тебе и с твоите мечти. Българио, как скъпа си ми ти, как мека си като домашна пита, как чиста като стомна не напита, как проста като стръкче от шибой. Аз чувствам се така дълбоко твой и чувствам теб така дълбоко моя. При теб отново се завръща, той е твой син,
пребродил толкова земи, в прегръдката си вечно го вземи и чезнат разни песнички за сена, и чезне всяка мода на гласена и всеки чужд недълговечен лик в този необясним сърдечен вик. Родино моя! И време е поемата да спре, тъй както почна тихо и полека, с уличката, с тази есен мека и с телефона прашен, чийто звън ме връща след разходката извън пространството и времето, отново пространството и времето сурово, с дневните редакторски неща, с печатниците тракащи в нощта, с труда, с дълга към хората, от който човек не може да откъсне своето съществуване на този свят, защото с тях животът му е слят, защото няма лична, частна тема. И доказателство е таз поема, която мислех да си вкусвам сам, а пък сега предчувствам, ще дам на ближния, защото съм е писал със скритата дори за мене мисъл, че някому тя все ще позволи да срещне, независимо дали той всичките й мисли ще приеме един свой брат в неговото време.